Добро утро! Ето го и новият брой на списание Барбарино за ноември-декември. Брой 11. Много интересен. Майчина сълза на Ангел Караличев. Много хубава картинка за рисуване за децата. За денят на християнското семейство, 21 ноември, въведение Богородично. Още приказки, сладко от целувки, да се направят децата и още много и много интересни неща. Темата за конете е засегната в този брой на списанието. Аз се уча да рисувам конче. Както знаете, кон се рисува много трудно. И тук коне за отцветяване в различни пози и варианти. Изобщо един много добър брой, който се заслужава парите. И така. Освен това, една зимна книжка за отцветяване с страхотни илюстрации. Купих я специално заради една илюстрация, заради тази. Просто прекрасна. Просто прекрасна илюстрация и тази също. Заради тези две красиви картинки купих книжката. За да могат децата да изработват, да правят и да се веселят. Бай-бай! Хубав четвъртък!